И здравейте, хора и драги зрители! Днес ще играем PGP Tuber Simulator. Съжалявам, но докато не снимах, играх малко на нея и доста се развих, честно казано. Съжалявам, ако това е пречка, но това е третия епизод на PewDiePie. PewDiePie. Къде е? Тези неща ги взимаме. Странно. Добре. Това го пускам. Както виждате, ето това е моята стая вече. Всъщност, в момента събирам за ново бюро. И за това. 10. Тук при мозъците, вижте как съм се развил. Това така. Стриминга съм го направил на Макс. Видео плюса съм го направил на Макс. И къщата на едно. Животните на едно и сменето на две. Там какво ли е? Не знам. Надявам се така да е по-добре. Те са нещата, които имам в стаята. Значи камера кашонче. Такива. Мина. Така е ла. Бе. То не ще да спре. Много бъги. Как ти гадня, бе? 275 гледания. А то само нещо си ръчка по компютъра. Да, аз нали така взимам видеята. Така взимам парите. То явно няма какво да правим. И мисля, че това беше всичко от мен. И до следващия епизод на PewDiePie.